Здравейте, потребители на Вибоксерам, аз съм Знак и това е 71 епизод на Minecraft Ерони, в който пред вас ще създам новия свят, който ще се казва Ерони 2.0. Сида ще бъде Ерони 2.0 и създаваме. Има модове, ще играем с няколко интересни мода, които предполагам ще ви бъдат интересни. More creeps and weirdos has been loaded. Have fun. Така. Един от тях е The Tale of Kingdoms. Сигурно много от вас го знаят. Оп, е тук. Не се пада красото, ама тия листа тук нещо. Вау. Интересно, точно на морска граница тук. Да. Само да си вода звука. Така, нормален е. Знаете го най-вероятно, това е кралство. Мене преснява това, че сме изцяло покрай вода. А, това е глина. Това е единственото, което ме притеснява. Кой си? Не, искам да спя. Окей, значи предполагам, че ще се завъртя около това да огледам. Да, ето тук се виждат ти дръвче, мисля, че ще отидеш за... не си мислите... Оп, това не трябва да се вижда. Не си мислите, че това ще бъде... само Tale of Kingdom, ще бъде някакво скучно. Спокойно, погрижил съм се всичко да бъде максимално интересно, забавно и... Може би тая комбинация малко самия заимствал от популярни хора от YouTube. Защо кирка си направих? Бре, това няма значение. Трябваше ми брадва. Хело! Така. Оу, шит. Така, и това са нашите първи приятелчета. Не искам да се срещам особено с това зеленото извънземно, защото е отвратително гадно и подло и мирише. Гледам за някой сапинг. Крадец! Майка ти грозна. Това е крадец. Трябва да се пазя от него, защото ще ми вземе айтамите. Ей, вземе дървото, лайно, върни се! Върни се, бе! Убили се, бе! Как да слезна долу, бе? Ох! Ще умираш ли, Саша? Умираш ли? Казвай. Не ме удрай! Лайно ми разлило. О-хо-хо-хо, тъпичко ли стана, моите дете? Ще ми краде дървото. Хе. Келеш. Тук има толкова странни създания, че... не можеш да се... да си ги представите. Има това там, не искам се доближавам до него. Защото бие ток... И зомбито изведнъж стана голямо. Не, омага, не зомбито. Да, как ще скача се? Окей, намерихме начин. Оп, оп, оп. Горе сме... Това кон ли беше, дето го чух? Вау. Това дърво не го събирам за себе си, а... това ще изкарам доста. О, да! О, да. О, тук паднаха няколко. Още един... Не, аз бягам от тук. Подли кръци. Текстчър пака е... Пюр... Биди нещо си там. Забравихме името. Абе, напишете там Minecraft Pure BD Texture Pack и трябва да ви излезе.
О, вижте какво си имаме тук. О, благодаря за колчето. Видя ма. Мале. О, няма, аз ще убия. Първо ще уча, взема някой хубава работищата. Я, батерика. Благодаря ти, пич, за хляба. Не го гони, бе. Не, бе. Умен. Ти си тъп, бе. Остави го. Виж, това може да се лечите с него. Не, не можете. Изчезвай, бе. Първо ще продам малко работи. Значи, тия могат да ми потрябва да се правя различни неща. Но за сега ще ги продам. Защото наистина не ми трябва, това не може. Далеко го бях поработил, ще да взема повече, няма значение. Диамант. Оф, много бе. Железен. Ей, това е по-добре. Бай. Желязна кирка. Чакай се. Бай. Брадвата колко е. Ей, няма да ми стигне. Така, няма значение. Ела ми тук за късмет на главичката. Атака към мръсния крадец. Ела. Не меча, защо меча? Защо меча? Ух. Яш. Кофички. Аре бе, ви няма ли малко да помогнете, бе, да ви се не види? С кирката ли трябва да го бие, бе? Ой, ще избяга? Дръж, дръж. Мале. Ох, заболя ли тая тъпо ли че е? Между другото, трябва да направя някъде къща. Не, нали, че не може, но... Омага, какви просто ти говоря, не, че не може. Леле, ви какво правите? Ама чакайте, бе. Тука не е за... Я изчезвай. Шит. Опа. Така. Много хубаво. Ей, тя са яки. Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Не, бе. Така, умирам пак. Добре, няма да се ги слагам на главата и да ги удрям, защото са лоши. Още не съм почнал епизода, ама саднаха вече два. А, закриваш. Да не се вече какво се правил. Това. Опа, шит. Бягай. Не бе, не искам бе. Бягай от тука. Да се качам нагоре. Че ме насраха. Ох, къде ми бяха се работите? Там някъде. Ей. Това, този звук не ме кефи нещо. You will be vaporized if you do not leave immediately. Нещата ми. Определено виждате, че тук има доста. Доста досадни неща. Които наистина са досадни. Добре, кажете ми как да изляза навън. При положение, че... О, тук ли си бил? О, шит, как бе? О, убил го. Чакай сега малко. Да починем.
място. Ох, пак има извънземно горе. Отивам при Гилдмастера. Бягай, бягай. Да сключа договор с него. Чакай, той беше насам. Да може като убивам да ми дава... така. Трябваше още в началото да го направя. Да събирам нужни точки, защото после това ще ми трябва, ако искам да се правя... мой отделен замък. I'm gonna break your face. Where my camel? Това е камел джия. Мога да го скъсам от боя, ако искам. Кой? Я се махай. Какъв е гаден. Ще ме бие. Това дали мога да го убия? Но страх ме е доста. Много ме е страх. Че мога да умра. Какво ми дали захарна тръстика? Добре. Колко интересно. С тази захарна тръстика ще... Бе, какво да ви говоря? Той не ми напада. Маша го нападна. И това беше най-лесното чудовище, което убивам до сега. Комчо вълчо, ела тук, дете мое, да те килна за експи. Той ще се отдави горкия. Това е коза. Как да го обясня? Не е коза. Това нещо е много яко и може да ме уби. Затова, ако ме убие... Но аз ако го убия, ще ме пусне яки работата и че рискувам. Мисля, че ако седиш и е така на едно място, ще го убиш лесно. Да. И това, което ми пусна този хубавец е Goo Donut, който при мятане взривява. Ще ви демонстрирам само с един други, че ще ги... така. Чуя се дали да ги продам или да си ги пазя, ако ми потребват. Това определено не искам да го удрам. Гадно зелено нещо. Така. Ти къв си? Не ме интересува. Какво прави това тук? Това е от мене. Да, ще се нахраня. Значи това се го оставяме и тук. Тия другите работи ги продавам. Тук ви други работи, аз нямам нищо. Това? Откъде печена свинска пържела? Дали няма да се простим с дърветата в царството? Това кабълстон ли? Мъхести. Такова. Айде. До тук беше. Съжалявам, кралството остава без украса. Но на мен ми трябват мангизи. Бягай. Бягай. Той е път за всеки случай ще ги проработя. Преработя. П.
пат не мисля, че ми даде много. Това не му се продаде. Дравченца, ето го дравчето. Късметлия си. Ти си късметлия. Защото те отсякох аз. Е, пич, дали няма да ти продам твоите собствени колони? Ето тук. Защо не? Е, кой ще разбере? Най-малко пък ти. Ти си толкова прост, че може да продам и майка ти, ти няма да разбереш, че това е тя. Оп, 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 оп. Какво? Ушите ми извънземна лючка. Майко, аз вече се усушвам така като... Така. Ма да, чувам го. Някъде за стената трябва да е. You will be vaporized if you do not leave immediately. We plugs are here to take over. Да стискаме палци, че не е на чак толкова близко. We plugs are here to take over. Така... 730. Лязната братва, диаманти, не меч беше доста. Искам да скупя някаква броня. Ще направим така. И... Ей, ще ми стигнат. Екстра, и се слагам малка тъпа броня, която ще ми намали тъпият удар. Я, дърво. Съжалявам, мили хора от царството, но... Я, това дърво ли? Айде, махаме всичко. Съжалявам за неудобството, но... Така, все. Чакай да пробутам и това тук, и тия работи всичките. Да ги пробутам на този пич. Значи, това ще му пробутам, това ще му пробутам и това... Ей, това защо не може, бе? Това ще му пробутам. Та е... Я, ябълка! И саплинги. Дали не мога да му ги пробутам? Вече знам как се казва епизода. Това ще бъде крадеца на дърва. Вау. Я, още едно дърво. Тъй, аз обаче искам да се кача на високо, за да видя как стоят нещата. Батерийка, супер. Как седят нещата около замъка? В смисъл, какво има зад самия замък? Аз въобще даже не вървя по правилния път, представете се. Трябва минал ти е тук. Айде да върнем тук. Взетото. Често и грозно. Ама той насам не е май правилното. Бягай, бе. Да, значи... Трябваше да дойда насам. Бягаме... Ето. Я да видим...
зомби, такава желирана коза. Или пише, че е коза, но ми прилича на някаква куче на мен. Някакво породисто, без косми, прозрачно. Много яко някакво. Ля-ля-ля-ля-ля, хвани ме, ля-ля-ля-ля-ля. Не можеш да ме хваниш. Добре, де. Също с какво ще се окаже, че аз съм на... на остров? You will be vaporized if you do not leave immediately. Добре, бе, на... Ей, тя ме изнервят, честно ви казвам. We are here to get you. Look out. Кой мене ли, бе? Мене ли ще убиш? Не можеш да ме хваниш. О, да. Flubes for the win. О, for the win, нещо говориш, а? А, не знам как ще... Не бях аз, така. Уу, надъхан съм да се покажа. Отпред. О, пич, как е? Кой е купал? Ви пак какво правите долу? Това май искал да ги погребе живи. Това не ми допада, не. Ротен флеш, той ги довършил. Ей, това е. Добър ден, малка моя сладка. Добър ден. Оу, би ми демидж, а? Демидж ли ми би? Демидж ли ми? Би бе, кажи бе, демидж ли бе? Кажи, демидж ли беше това, което ми би бе? Там виждам още едно досадно. Роботче. Защото има и роботи, има и други неща, които също са досадни, като роботите. Точно този робот е оня там. Не мога ви го покажа. Ще нямам Optifine за доближаване. По принцип, когато го убиш, има някаква вероятност да ти пусне оръжието си, което между другото е безмислено, защото оголемява размера на противника, така да се каже. Обаче това е най-лесното за обване чудовище. Име кефи. Я, яйчице. Не, тук ще пада сериозно разчувстване. В горите трябва да внимавам много, защото има от ония гадни мръсни крадци, като онзи, който ме провали. О, имам дежави с теб. Нещо те убия, защото не искам да внимавам пак. Така. Значи, ще убия още един такъв. Ех, да се наместя мишката, че. Мерст. Така, един паяк тук. Така. Извънземно там. Ти умираш. Това е бездомник. Би трябвало да бъде. Къде изчезна онова гадното? Предпочитам си още да не го предизвиквам много. Оу, шит. Оу, видяма. О, заклещица, ес! А, не! Той порасна! Какво? Ма това не беше честно, бе. Фу, чакайте. Да се сейфна, ако случайно умра. И даваме напред. О, той не може да му...
О, умирай, умирай, умирай! Умирай! Yes, yes! Убих го! О, ле-ле-ле-ле-ле, какъв си ти? Не искам да умирам. Не искам да умирам. Не, няма да умра. Аз ти казах. Оу, шит. Защо пак на мен? Защо? Сега. Ще се опитаме да минем по безопасния път, който всъщност не съществува. Но понеже трябва да кажа нещо. Разбирате ми положението. Така... Много е нерви, когато и такива тапаци пораснат и станат някакви големи. И ми нерви. Ужасно много. Чакай да се взема това дърво. Тъй. А така, искам да се бъгнеш. Давай. И аз ще удрям допълнително. Мама ми, ще видиш ти. Мама ми. Искам да се глишнеш. Давай. Давай бе. Искам да викаш мама ми. Давай. Мама ми. Мама ми. Загазих я, май. Айде бе. Точно така, пич. Точно така. Мама ми. Мама ми. Yes, умря. Ще убия първо ето я, ще отма нерви. Не. Тебе там мразя. Не, моля те. Само не те. Така. Сейф. Сейфвам се. О, да, убив го. Всъщност не било толкова трудно. Трябва да му хванеш тактиката. Значи долу гора го разбрах. Трябва да се засилен към него, т.е. да вървиш. За да... За го убиш. Айде и ти също. Тъй... И сега след малко спирам епизода. И чак другия петък. Малко така ще я карам вече, защото... Хей, от тука го виждам даже. А са води не видим. Още не можеш да го видиш. Гледайте се. Много ми е забавен. Някакви мустаци се виждат само. Браво бе. И аз паднах при вас. Ви тука. Няма кой да вас спаси. Браво бе момчета. Мерси.
Парите за мен, нали? Че да продадем някой. О! Е! О! Взел съм! О, взел съм рейгън. Това е много яко. Няма да ми дадеш хляб, нали? Ай, сега да им кому да продадим това. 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 Това да стои. Това ще продам. Това. Това. Не, това не може. Защо? О, това и това. О, да, бейби. То спя се котива. Това не ми трябва никак даже. Че сподреля храната и тук. Колко беше диамантения меч? Да, ще мога да си купя. Тръста, ако мога да си купя с тръста. Не, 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 искам кожена шапка. Еха, уредих се с доста работи. Еха, вижте колко яко изглеждам. Просто е съвършено добро. Диамантен меч, той е да седи тук за всеки случай. Искам сега да ви покажа това как бачка, но... Дали ще има на кой да го изпробвам? Дочувам козички. Как сте, момчета? Спокойно, все някогаш някой ще ви спаси. Може би. Добре, ще го изпробвам тук на някой овца. Къде бяха ти? Оооо. Абе, чатнах ти какво прави това. Айде, фаст, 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 фаст. Искам да се вида прогреса, как върви. Фаст, фаст. Давай, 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 давай. Чакай, първо да се наспим. Я, то сега ще бъде вечер. Или не? Така, проспах. Давай. А, и ще ви покажа като си да прогреса още едно нещо и свършвам. Че времето ме притиска. Не бъзгам за нищо, не ме притиска. Коста, пешо. О, добре се справим. Ако продължавам така всеки път, скоро ще мога да направя свое кралство. Което е много добре. Друго нещо, което съм добавил като моти, е не различни руди. Които по-нататък, като копам, сигурно ще ги намеря. Но това е по-нататък, естествено. И отивам да ви покажа последното нещо. О, чух да убиват. Ей, сега отивам за тях. То ада свърша, ада свърша, май накрая. Ето, опа, и тук нещо са убивали. Мерси. Здравей, красавице. Искам нея. Тука, тука. О, ще дойда при теб. О, не, излезам спокойно. Така, и ще желая... нещо като за мен, нямаш ли бе? Така, за 22. 10 сурово пилешко, ти ме базикаш. Хм.
Значи ще искам едно печено пилешко. Благодаря ти. Да си жива и здрава. Целувки. Я, чакай малко. Така. Искам. Ако сега. Който в момента. А, чакай, чакай. О, това е дърво, бъй. Значи, искам тези от вас, които в момента гледат видеото и са на този момент и чуват и това, което казвам в момента, да напишат. Какво да напишат? Обичам джакузи. И това да напишат. Това да напишат. Не знам, хора. Напишете дали ви кефи това. Комбинацията от модове, които съм сложил. Значи той с различните с различните създания, роботи, някакви там розови простоти. Ви абсолютно нищо не сте видели. Аз ако тръгна да ходя, но това е проблема, че така, правено нещо само. Сейф. Така. Ето този, когато го ударя, ще ме изстреля като лайняна хвъргачка на висок. Гледате ли сега, И с мене. Той въобще не трябва да го драм. Просто нищо не сте видели. Значи мода се казва. Това е за различните създания и хора. Е More Creeps and Weirdos. Този за Крастоте е Tale of Kingdom. И другия за родите, които не сте видели. Ето сега ще ви покажа. Вижте само колко различни айтъм има. Значи това тук са от родите, различни инструменти, работи прости. Това е клей мод, забрах да ви го кажа. Ето тук от Excalibur, това е от за различните създания. Донати, пари. С тия пари се среща един дебел чичко и с него. От него, не с него. Още тук някъде. Ей там, има зъл учен и него трябва да покажа. Въобще е много яко. Самия мод спаунва един отделен замък, където е главния бос. И него, ако го убиеш, получа най-мощния меч. Някакъв сборец от няколко камъка. И той е като дънжен. Минавам през различни левели. Левел 1 с сини малки сладки червени кученца, като кученца такива. Ако сте играли Супер Meat Boy, едно такова създание. Абе, яко е. Може да направя по-нататък клип за More Weirdos мода, да ви покажа всички създания в него. Много са, има 51 ачивмента самия мод. Отделно той. Tale of Kingdom не знам колко има. Е, он си иска много да умре. Много. О, ама няма. О, ето това е. Значи сега ще го запуша. И да те вида. Ще те убия. Ема как ги пробиваш? Не. Добре. Значи няма да те целя тебе. Разбрахте, че си гаден. Ти си гаден, пич. Я сам ще се качай тук. На най-високата точка в замъка. И този пич големия няма да ви направи нищо. В смисъл, той е мирен тип. Мамка му крадец. Мирен тип е, но ако го ударите, ще ви. Това нещо подобно на Iron Golem. Ще почне да ви боска като лайно. Това мисля да е, ще спирам. Да сте живи и здрави и ме очаквайте следващия петък с нов епизод. Чао!